Четвърти футболист за последните два дни обяви разделата си с ЦСКА. След Тончи Кукуч, Немани Милисаврович и Максим Оваренко, това стори Венцислав Василев. Договорите на Якоб Дивиш, Жоаким и Бъргунси изтичат и няма да бъдат подновени. От армията си тръгна и Стефан Николич. С изтичащи договори са още Александър Тунчев, Валентин Илиев и Маркиниус, но за тяхното бъдеще все още няма яснота. Няма яснота и около евентуалното сливане на Литекс и ЦСКА, какъвто вариант усилено се обсъжда в последните дни и седмици. Спортно-техническото ръководство на Литекс не коментира темата. Аз не съм адвокат и не мога да кажа дали може или не може. Това ще го кажат хората, които за това са учили. Разбира се, че следя и имам нужната информация, но аз съм човек, който не обича да спекулира с нищо, така че по тая тема просто няма какво да ви кажа. На въпрос дали би приел да води един обединен отбор между Литекс и ЦСКА, Пълъков заяви. Аз по принцип ръководя винаги и съм ръководил отбори, с които имам сключени договори. Спортният министър Красен Кралев обяви, че е напълно възможно Литекс да стане ЦСКА, но няма по-конкретна информация. Кралев отрече да е имал разговор с Васил Бошков. Да, познавам се много добре с господин Бошков, поддържам връзка с него, в добри отношения сме, но такава среща не е имало, не сме водили дискусия по тази тема. Пак ви казвам, изчакваме решението на Футболния съюз. Красен Кралев допълни, че Министерството на спорта ще прекрати договора за стопанисване на стадион Българска армия и базата в Панчарево на настоящото дружество, защото е в несъстоятелност и съоръженията ще бъдат предоставени на новото дружество, което представлява ЦСКА.